Какво се случва с стила и как изглежда той след като вината си тръгне? Тогава идва достойнството. В стила започва да се появяват светли цветове, ясна структура и стойка и акценти. Тогава вече човек няма нужда да се смалява. Тогава стилът му казва: аз имам право на пространство и имам право да заема своето място. Това е и посланието на Стайлър Принт. Аз имам право да присъствам. Следете следващите видеа, в които ще продължа поредицата за емоции в стила и това как действат и изглежда стила, когато определена емоция е негативна и когато човек се освободи от нея. Ако ви е интересно, споделете това видео, проследете страницата и споделете с хора, които имат нужда да го чуят.